Здравейте! Върбанов Public Relations представя за вас специален пакет услуги, публична комуникация, връзки с обществеността, организация на събития, водене на пресконференции, изготвяне на публикации, текст, снимки, аудиовизуални продукти. Всичко за вашето събитие, за вашата фирма, за вашето портфолио, дейности. Гарантирам всичко, което правим професионално. Медийни услуги и връзки с обществеността. Очакваме ви, работим за вас!